Здравейте приятели, включвам се защото изтече очакваната новина, че бившия началник на новините в BTV Хикимян ще бъде кандидат за кмет на Бойко Борисов и ГЕРБ. С това си действие коалицията на ПП, ДС, ГЕРБ и ДПС явно показват че матча в местните избори оговорен, а в София желаят служебна победа за тотално компроментирания Васил Терзиев, който е пряк наследник на старите десета и проводник на тяхната политика от 30 години насам, който искат да бъде инсталиран за кмет на София пряко волята на софийските граждани. Вчера Борисов заяви, че ГЕРБ ще подкрепи навсякъде кандидатите на ПП ДС, които отидат на балотаж в страната, а с действията си днес ясно показва, че се е предал и предава София на своите коалиционни партньори от парапетната коалиция. Това е поредна по, по, по подигравка с а, гражданите, не само в София, в цялата страна, с тези машинаци и тези сламени кандидати, които се поставят, за да се замажат очите на хората, и бомбастичните приказки от страна на а, също един бивш член на ДС, Бойко Борисов, известен с ДС Прякора Сибуда, който каза, че ще има бомбастична. А, кандидатура. А именно кандидатурата на Хикимян. От друга страна пък Кандидатурата на Хикимян показва, че BTV не е никаква национална телевизия, а тя е американска телевизия, която провежда в България американски интереси и оттам непрекъснато изпълзяват някакви хора, които си играйкат на политици и политик. Справка във времето и Росен Петров, Слави Трифонов, сега Хикимян, Бареков и кой ли още не. Като им потребва някой послушен, исламен човек от посолството, те бъркат в битиви и го вадят за заслуги, че е пропагандирал всички техни тези назад във времето и е прокарвал антибългарската американска политика, която се прокарва тук от години, от всички такива ДС партии, като ГЕРБ, ПП, ДБ и ДПС. Всичко това наистина е срамно и е позорно и трябва Софианция и навсякъде по страната хората да се мобилизират и да се гласува изключително за кандидат кметове, които не са кандидати от тези четири партии, които в коалиция в момента съсипват и разоряват държавата, а още повече се подиграват пряко в очите на хората, узурпирайки и медиите, облъчвайки ги непрекъснато с лъжлива информация и пропаганда, която им е спусната от посолството и посолствата. Така че призовавам всички софианци, всички разумни българи, гласувайте за кандидати на други партии. На балотажите гласувайте за кандидати, които не са на ПП, ДС, а, ДБ, ДПС и ГЕРБ. Това са продажни партии, които целят да съсипят държавата и да узурпират властта по места, както се узурпирали и централно. Лъжите, машинаците и всичките опорки, които се леят от ефир и от лидерите на тези Проамерикански формации са просто пагубни за българи, пагубни за бъдещето на нашите деца. Така че по никакъв начин не трябва да се приема поредната подигравка с кандидатурата на сламения човек Хикимян, който тотално затвърждава, че мачовете на местните избори във всички общини е договорен между Бойко Борисов, Делян Певски. Татко Петко и подопечните му там Кирил Петков, Христо Иванов и така нататък. Всичко това е съгласувано естествено с посолството и посолствата и накрая, ако ние не действаме разумно, резултата наистина ще бъде трагичен. Така че, скъпи приятели, избирайте кандидатите за кметове на други политически формации извън четворната коалиция с глобката или каквото са там, което управлява държавата в момента и което иска да реставрира и да бетонира модела Борисов Пеевски от предните 12 години, каквото и да ви говори, това не е вярно. Те искат това нещо да продължи да съществува и да могат да яздят народа по всякакъв начин. И на местно, и на национално ниво. Толкова от мен, пак повтарям, не приемайте подигравката, не приемайте сламени хора като Хикемян, като Васил Терзиев, като кандидата на кмет, за кмет на Пловдив, на Герб и така нататък и така нататък. Това са сламени хора, това е лъжа, това е пропаганда, това е пагубно за градовете ви, за България, за децата ни, за бъдещето. Гласувайте за други кандидати, за всички останали партии, които имат шанс да направят кмет във всяко едно населено място в България. Така че а, и да, да допълни още нещо това, което каза, тук и ще подскажа малко Ваня Григорова, че матч е оговорен, а те ще играят, сякаш не. Всъщност с кандидатурата на Хикимян се потвърждават думите на Ваня Григорова, че матчът за Софи е оговорен, а той, повярвайте ми, оговорен е за всеки един друг град. Така че да им разбием договорките, да им развалим фалшивия футбол и да им развалим дадените дуспи, които Борисов едно време беше свикнал да бие в а, бистрица във Витоша Бистрица, които съдията свиреше за подухване на вятъра. Този път да им развалим мача и ние да им бием дуспата с други кандидати, които изберем за кметове на населените места в България. Толкова от мен. Хубав ден, приятели!